Здравейте отново! Продължаваме ревюто на сексуалните продукти с следващия продукт, който е един, може би, от най-известните и най-търсените продукти. Това е хапчета за оголемяване на пениса. Знаете, че всеки иска по-голямо мъжко достоинство. Това е Мегапенис плюс таблетки. Хапчета за трайно оголемяване на мъжкото достоинство. 60 капсули за едномесечна употреба. Приема е 2 таблетки на ден с някаква течност. Таблетките са изцяло билкови, така че те не предизвикват никакви странични ефекти, никакви дискомфорти, гадения, главоболия, разстройства и така нататък. Изцяло билкови таблетки с трибилостерести, сепимедиум и така нататък. Отзад са написани всички съставки. Всеки, който си купи, може да прочете какво има в тях. Много добър продукт, който трайно увеличава размера на пениса в дължина, като показателите са от 1 до 3 см в дължина и около 2 см в дебелина, в диаметър. Препоръчваме употребата от, да кажем, 2 или 3 месеца, за да може да се запазят постигнати резултати от една опаковка. Защото когато се приема една опаковка, пак има резултат, който може да видите естествено, но със следващите една и две опаковки това се запазва и се задържа за дълготрайно време и за постоянно. Освен, че действат на увеличаването на размера, тези хапчета, по принцип тяхното действие, те увеличават притока на кръв в пениса, което естествено води до много силна ерекция, по-голяма полова мощ, така че това е един продукт, който освен, че ще оголеми размера на вашия пенис, ще ви предоставя възможността да изживеете по-добър сексуален акт и да задоволите партньорката си. Таблетки, запечатани с сейфти кап отгоре, като може да видите какво представляват. Билкови таблетки, отново казвам, без никакви странични ефекти. Единственият ефект е доброто сексуално самочувствие и увеличаването на размера на вашия пенис. Един чудесен продукт, който аз лично препоръчвам на всеки, който се притеснява от размера на своя пенис и съм сигурен, че ще постигне добри резултати. Благодаря ви отново, че гледате моя канал и ревютата, които правя. Пишете коментари, харесвайте клиповете. Ще съм много благодарен. Ако някой иска да правя ревю на негов продукт, може да се свържете с мен, има инфо в канала. Отново ви благодаря, че ме гледате и ви желая успех.